Да, България предлага законодателна гражданска инициатива, възможността група граждани да инициират законопроекти, както и облекчаване на процедурите, при които се инициират местни и национални референдуми. Това съобщи председателят на формацията Христо Иванов. Според него те имат потенциал да привлекат доверието на хората, които досега не са гласували за традиционната дясна демократична общност. Както знаете, ние бяхме принудени в последния момент да преминем към коалиционен формат на участие в изборите, въпреки че не планирахме подобен формат и нашето намерение беше да се явим самостоятелно. Имаше поредица от жалби, които са напълно неоснователни, съда по част от тях вече се произнесе, именно ги отхвърли като напълно неоснователни, които обаче техния процедурен ефект беше, че ни попречи да се явим самостоятелно, тъй че се явяваме в коалиция с нашите партньори от Зелените и ДЕОС, което допълнително осложни процеса по съставяне на листите, осложни го в смисъл технологичен. Аз много се радвам да кажа, че ние завършихме този процес без каквито да било конфликти и напрежения. Мисля, че крайният резултат е изключително партньорски, изключително балансиран. Изходихме от гледната точка, че трябва да търсим така лица, които максимално ще печелят доверие, ще привлечат гласове, и в този смисъл и Атанас и Станислав са изключително добри примери. Тъй че пристъпваме към кампанията, фокусирани върху нея. Корените на днешната българска мафия са в репресивния апарат на комунистическия режим в трите най-големи партии в България. Има в техните листи доносници на държавна сигурност, хора с дълги кариери, написани на доноси, запазени и днес, а дясна партия като ГЕРБ продължава да заиграва с тези хора, каза още в Стара Загора Христо Иванов.